Добре, аз ще пак на предаването Бездомник става богат. Днес като съм тук с Сасквач. Да, моквай. Така, въпросът ти е. Какво правят с дървените пръчки състезателите в световния шампионат по пухопръчки? А. Рисуват с тях. Б. Хвърлят ги в река. С. Изработват лъкове. И Д. Изплащат кошници. Това не е верният отговор на печелищното. Аре, мах се тука. Е, да нови хареса четвъртия епизод, със се видим в следващия. Аре.